Здравейте! Вие гледате МТЛ новини, а аз съм Вяра Димитрова. Красивият Samsung Galaxy Trend Lite La Flor ви очаква в електронният ни магазин. Като част от серията La Flor и Trend Lite впечатлява с типичните си флорални мотиви на задният си панел. Това го прави подходящ подарък за всяка стилна дама. Устройството се предлага в електронният ни магазин в червено и бяло на цени от 2,90 на месец. Компанията ни подкрепя Европейската купа по сноуборд за мъже и жени в дисциплината слоупстайл. Тя ще се проведе на 11 и 12 март в Пампорово. Това е едно от най-значимите зимни спортни събития в страната ни. Организатор на събитието е Българската федерация по ски, която МТЛ подкрепя за поредна година. Над 21 000 души посетиха форума ни през втория месец от старта му. За тези 2 месеца форумът ни успя да привлече голяма част от технологичните фенове в страната. В него може да откриете най-интересното от света на МТЛ и технологиите. Ако все още не сте посетили форума ни, може да го направите на форум MTL.BG. Във връзка с нашия форум, решихме да ви попитаме, използвате ли онлайн форуми и за какво най-често? Ами да, рядко, но все пак ползвам. А за какво най-често? Най-често за да се обогатя чрез знания, примерно, за да задам въпрос или да видя решение на вече зададен някакъв такъв. Ами да, понякога. А за какво най-често? Ами за колата. Информирате се за колата? Да. Понякога, но не е като много сигурнистично. А за какво най-често ти се случва да ги използваш? Може би търсене на заведение, някакви препоръки за хубаво ли место, отзиви и такива. Онлайн форуми рядко използвам. Рядко зависи. Определено в IT сферата, само там счита някои неща, предимно обучение. Ми е различно, главно за автомобили. Да. А за какво най-често? Ами най-много помощ за някакъв проблем в компютъра. В принцип това е. Знаете ли, че вече може да свалите вашата електронна фактура от уебсайта ни в PDF формат? Тази опция е част от услугата Моята е-фактура, която ви предоставя информация за вашите задължения в последните 12 месеца. В PDF формат лесно може да запазите, копирате или разпечатате електронната си фактура. Дойде време да обявим и победителят от нашата месечна игра, който ще спечели смартфонът Nexus 5. Това е Елена Георгиева. Честито! Новата ни награда е смартфонът LG G2. А ето и въпросът ни тази седмица. Коя е най-новата тарифа на МТЛ, с която използвате роуминг само срещу 5,90 лева на ден в Европейският съюз? Отговорите ви очакваме във Facebook. Това бяха новините на МТЛ. Гледайте ни следващата седмица. Довиждане!